Госпожо вице-президент на Република България, уважаеми господин кмет на Столична община, уважаеми народни представители, уважаеми госпожи и господин министър на образованието и науката, уважаеми госпожи и господа министри, уважаеми представители на академичната общност, на образователните институции, уважаеми учители, дейци на българската просвета и култура, драги ученици, обични в Господа, брати и сестри, Христос Воскресе! В богатия на историческа памет български национален празничен календар има един празник, който носи много радост и светлина във всяко родолюбиво българско сърце. 24 май, Ден на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност. Празник свързан не само с българската просвета, култура, история, собствен смисъл, но също така и с най-големия и всепризнат принос на православния ни народ към европейското и световното духовно и културно наследство. Известен като Ден на буквите, този празник може не по-малко подобаващо да се нарече и Ден на Словото. Защото да, днес ние честваме нашата българска азбука. Заедно с нея отдаваме дължимото и на родената, раждана и до днес на свещения език на нашите деди книжовност. Честваме и българската просвета и култура във всички техни форми и начини на изразяване. Но в основата на всичко това стои не друго, а Словото. Словото с малка буква, но преди всичко и Словото с главна буква. Църквата знае и учи, че светът и човекът са сътворени от Бога чрез Неговото творчество Слово, чрез Логоса, който съгласно светия евангелист и боговидец Йоан беше в начало, който беше у Бога и който сам е Бог, единородният Син и Слово Божие. Всичко чрез Него стана и без Него не стана нито едно от онова, което е станало. Същият Той, който вдъхнови светите равноапостолни братя Кирил и Методий, за да изнамерят буквите и азбуката. Той е, който вложи спасителната вяра в сърцето и душата на светия наш равноапостолен покръстител Борис I Михаил, за да вземе най-важното и съдбоносно решение в цялата българска история, чрез кръщелния купел да приобщи поверение му от Бога народ към Светата Църква Христова, към общността на Божиите приятели, на онези, които се спасяват и наследяват царството, което е било приготвено за човека още от създание мира. Така сътворението от Божий образ, чрез Божието творчество Слово човек е сътворен не за друго, а за ословесяване, което е още един начин да се каже, че той е предназначен за богоополовяване. Ето защо празникът на нашата азбука, на българската и славянската просвета, култура и книжовност, който с толкова много чиста и светла радост честваме днес, не може да бъде отделен от своя християнски и църковен контекст. Този ден и този празник е и винаги ще бъде празник на българската християнска просвета, на онези букви, на които първо бяха преведени Словото Божие, последованията на църковното богослужение и вдъхновените слова на светите отци и учители на Светата Църква. С тях е положено началото на нашата книжовност и просвета, духовност и култура, наука и изкуство. И това е нещо, което трябва да помним, да ценим и да съхраняваме като наше най-скъпо наследство от вековете. Нерядко църквата е била представена като противник на науката, вярата е била противопоставена на знанието и догматическите истини за Бога и за Неговата връзка със света и човека са били отхвърлени, като ограничение за свободата на човешката мисъл. Това, което честваме днес,
като част от собствената ни история, казва точно обратното. Припомня ни, че азбуката, на която пишем и днес, и езикът, на който говорим и досега, са резултат и сладък плод от подима на християнската вяра, че първият наш университет, школата на Охридския светец и чудотворец Климент е роден в недрата на Светата ни църква, че учебното дело в дългите столетия на духовна и политическа несвобода е било поддържано и развивано отново от хората на вярата и църквата, че накрая и началото на нашето възраждане е тръгнало от скромната манастирска килия на един православен монах, отдаден на Бога и на църквата, но и на своите братя и сестри по вяра и род, които той беше обикнал с онази любов, на която го бе научил сам Господ. Всичко това и още много ние честваме и днес, деня на нашата азбука, просвета, култура и книжовност. Нека този ден бъде освен ден на заслужена радост, също така и ден за осъзнаване. Ден, в който да отправим заедно с нашата дълбока благодарствена молитва към Всеблагия Бог за Неговата наистина велика милост към нашия народ, която милост продължава да се излива над нас и днес, да му благодарим и за всички онези, които в благоприятното за това време Той ни изпрати, за да отворят очите ни за Неговата благост и човеколюбие, като ни предоставят възможността да му служим народния си език и да възрастваме в светлината на Неговата истина. Да благодарим на всички онези, достойни труженици на просветата и книжовността, на науката и културата, които днес продължават святото дело на светите солунски братя Кирил и Методий, на светите седмочисленици и на всички приемници на равноапостолното им свято дело през вековете. Да пазим като най-скъпо свое достояние нашия език и нашата писменост, които са наистина свещени, както вярно ги нарича поетът, защото са родени в святост, за да може чрез тях да се прославя онова, което е свято и свещено, но най-вече и преди всичко онзи, който сам е свят и който и нас призовава към святост и вечен живот. По молитвите на Пресвета Богородица, на светите равноапостолни братя Кирил и Методий и на всички техни просияли във святост приемници и продължите на тяхното боголюбиво и родолюбиво дело. Човеколюбецът Бог да ни дарува своята любов и своя мир и Всесветия Негов Дух да ни опътва във всяка истина. Честит и благословен празник!